православен календар. Март. Преподобни Марк, епископ Аретусийски. В царуването на император Константин Велики, когато християнската вяра възтържествувала над езичеството, в много градове били построени църкви, а капищата били разрушени. Мнозина християнски епископи получили тогава от царя право да разоряват идолските капища, между които бил и Аретусийски епископ Марк, човек благочестив, свят и ревностен в разпространението на истинската вяра. И въпреки, че е спасил от смърт племениците на император Константин, Гал и Юлиян, след време, когато Юлиян станал император, върнал почитанието към езическите идоли. Светият епископ пострадал много от мъченията. Заедно с него мъченически пострадал и дякон Кирил. Православен календар.